И ти не се грижиш за земята си и не взимаш мерки за твоята градина, които Господ казва, представляваш като една градина. И като не взимаш мерки, там растат много тръни и така нататък, и различни светове растат. И ти трябва да взимаш мерки, да очистиш твоята градина тая вечер, за да си един реален християнин в името на Бог. Амин. Ако ти не взимаш мерки за живота си, ако ти не взимаш мерки за молитвата, ако ти не взимаш мерки в пътя на Бога, който си избрал да следваш Бога, внимавай, тази градина ще стане една бъркотия. Една бъркотия, и тази бъркотия ще възруши семената в тебе. Чуваш словата, но нямат растеж, защото твоите проблеми убиват семето. Чуй сега тая вечер словото на Господ. Господ иска днес да бъдеш внимателен в твоя духовен живот. Ако ти не взимаш мерки, ти ще растеш в една бъркотия. Нито пастора няма да ти бъде проблема, нито братчето няма да бъде проблема, нито баща ти, нито майка ти няма да бъде проблема, нито жена ти, нито децата ти, но проблема ще бъдеш ти самия за себе си. Като не взимаш мерки за своята градина, да очистиш, да украсиш, за да можеш да дава добри плодове. Амин. Градина представлява начинът на живота ти, брати и сестри. Тя трябва да бъде чиста, не знам да не сте сели. Аз видях много хора как сеят и тя е много красива, около нея растат тръни, растат цветя и те го чистят, да не би да пречат за плода. Ще чистят. Тя да е около плода, тя да е чистичко. И така Господ говори за теб и за мен. Когато чуеш Словото, трябва да внимаваш в Словото. Да го чуеш с чисти мисъл. С чисто сърце да го чуеш. И с тръни, и с различни светя, които растат. Това е проблем. Може би ти ще кажеш, това е голяма красота. Може би ще кажеш, моята градина растеха всякакви светя и тя е голяма красота, но за съжаление Бог иска плод. Бог иска плод да има в градината. И ти трябва да очистиш бъркотията от живота ти, за да се поправи духовният живот. Амин. Имаме нужда, брати и сестри, да се поправи животът ни. Ако ние не обичаме Господ, как ще стоим по пътя на Господа? Тази вечер Господ говори на нас. Всяка една бъркотия да се взима мерки и да се очисти в името на Исус. Ако имате проблеми, било с децата ви, било с майката, било с бащата, било с сестрите, било с вънкашните хора, иди поправи тази бъркотия. Амин. Иди да изоставиш тази бъркотия, да расте в живота ти. Няма да вървиш добре за Господа. Молитвата ти няма да бъде разчута. Всичко ще е празно около тебе и суета. Тази бъркотия тя се поправи, брати и сестри. Ако ти не взимаш мерки, тя така ще се расте. Един ден твоята градина дори няма да мога да я видиш от различни неща, които ще растат. Тръните по-нагоре ще растат. Проблемите ти повече ще растат. Повече ще расте злото в теб. Омразата повече ще расте в теб. Беззаконието повече ще расте в теб.
Греха повече ще расте в теб. Лъжата повече ще расте в теб. И зато и казва Бог, вземи мерки за твоята градина. Ако не взимаш мерки, неприятела идва, казва, неизбежно. Идва неприятела, да знаете. Той обикаля. Библията казва, той обикаля като река и шлъв. И кого гледа да поглъди? Тези, които не са силни, тези, които живеят в трудница. Ето, така се говори, тези, които са в богатия, той иска да ги покува, иска да ги наслужава, иска въпро да отнеме душата им. Поправете тая богатия, казва Словото на Господа. Има добро слово, което Бог ни е дал тая вечер. Библията казва в Писалом 119 глава. 97 стих. Колко обичам аз Твоя закон. Амин. Искаш ли да поправиш тая богатия? Обичай закона на Господ. Когато обичаш закона на Господ, това означава обичаш Словото на Бог. Амин. И ти ще почнеш да поправиш богатията. Цял ден се получавам в него. Амин. Виж, то цял ден се получава в Словото. Значи ти трябва да си винаги до твоята градина и да видиш дали ще расте някакъв трън и да го махаш. Амин. Означава трън, ако гледаш, проблема иска да влиза в твоя дом. Ти като се молиш, проблема спира. Амин. То спира в името на Исус. За това казва Господ. Твоите заповеди ме правят по-мъдър от неприятелите ми, защото те са винаги с мен. По размер. По-разумен съм от всичките си учители, защото се получавам Твоето изявление. Амин. Той се получава Божите изявления. Това е Божия закон. Ти трябва да се получаваш винаги със Словото. Като идва болестта в живота ти, Словото казва: ако си болен, кажи, че съм здрав. Амин. Библията казва, това, което изповядва устата ти, то ще дойде в тебе. Амин. Виж сега, ти трябва да изповядваш най-доброто. Примерно идва в тебе проблема. Ти изповядваш. В името на Исус ти заповядам да спре този проблем. То веднага ще спре. Това означава, че ти ще взимаш мерки за твоята година. Амин. Вземи мерки тая вечер. И ще бъдеш по-разумен от твоите неприятели и дори от твоите учители. Ще бъдеш по-разумен, когато ти спазваш закона на Господа. Амин. Ако не го изпазваш, живота ти ще бъде бъркан и така ще се изостане. По-разумен съм от старите, защото пазих Твоите заповеди. Амин. Вижте ли как говори Библията? Дори съм по-разумен от старите, казва, защото аз пазя Твоето слово и Твоя закон. Да, естествено Библията ще те направи разумен. Днеска Господ, петък сме. Петък, в сряда, нали чухте какво сме чули? В сряда чухме, че колко много човек трябва да учи и да чете. И колко много трябва да даде времето си на Бог. Когато Бог проговори на Исус Навив, нали така? Това сме проповядвали. И Бог какво му каза? Тази книга да не се отдалечава от устата ти ден и нощен, и тя ще ти направи да бъдеш мъдър и живота ти ще имаш успех. Амин. Амин. И ти също, братче и сестро, в твоята градина ще имаш успех, когато четеш Библията на Бог. Амин. Успех ще имаме. Това означава, ще бъде победители над победители. Защото Исус беше победител. Вижте сега.
Разбирате ли нещо, че Бог е ненахален? Вижте, но има някой си нахален. Сатана е нахален, да знаете. Бог казва, ако идваш при мене,